Аз, например, така го чувствам. Аз за това бих дошла. Чудесно, очакваме ви. Ама доста време ви очакваме. Времето липсва. Иначе отдавна да съм дошла. Прекрасно е това наистина. Заниманията с всяко изкуство и с всеки спорт променят изключително много всеки един човек. Това, предполагам, най-силно го наблюдавате при младите хора. Тези, които идват по един начин и израстват съвсем различни от останалите, нали така? Така е, защото веднага се разбира, когато... при мен има хора, които са от 6-7 години в школата са играли. И веднага се вижда отношението към театъра, към изкуството, начина по който се присъства на сцената. Авторите, с които се общува. Да, това пък колко много променя. Да. Това е едно богатство. Да. В нашия забързан век, в който преследването на телесните удоволствия се явява номер 1. Пак се връщаме на началото на разговора. Нещо, което витае в въздуха, и това е една световна тенденция за упадък, за влошаване на ситуацията. Войните, които в момента ги има, за съжаление, убийствата на много хора, потоците кръв, за които ние чуваме, но не можем да си дадем истинска сметка. Фалшивата реалност, в която живеем. Фалшивата реалност, да. Екрана, да. Изкуствен интелект, интернет, нищо не е истинско. Във всичко се съмняваме. Наистина едно... И това нещо, всеки си задава някакси вътрешно въпроса. До кога ще е това? Няма ли да се пооправи света? Аз съм много песимистично настроен, защото в момента аз не виждам на българска територия такъв прозорец. Говоря за социално-политическата ситуация, в която сме. И си казвам, генът на човека като че ли е сбъркан. Защото той се занимава главно с оцеляването и развиването на своите телесни благосъстояния. Да. Като че ли това е в основата на човешкия ген заложено. И отнемането на тези благосъстояния води до сериозен отпор и агресивност. Да. И в този смисъл си казвам, единственият начин не е революцията, защото снимането на едните на сила и поставянето на други на тяхно място няма да е решение за въпрос. Ще доведе до същото. Да, те ще повторят същото. Да. Въпросът е как ние да израснем личностно и как еволюционно ние личностно да се развиваме. Това е смисъла. Да надмогнем тези първични инстинкти, които ни движат. Защото колкото е да е напреднало нашето общество в момента технологично, нас наистина ни водят най-примитивни и първични инстинкти и колкото по-скоро си дадем сметка за това, толкова по-добре.